Баница с майонеза? Защо не? Хайде да видим как. Разбъркваме 4 яйца, към които добавяме мляко и ето тук идва изненадата – майонеза. Бях чувала за подобна рецепта, но никога не бях пробвала. Майонезата придава плътност и мазнинка, разбира се, така че внимавайте след това с поставянето на масло и олио на самата баница. Разбира се, добавяме си сиренце, истинско хубаво сирене, не извара, и разбъркваме добре. Това е нашата пунка, с която ще работим и с която ще подредим баницата. Сигурна съм, че всяка българска домакиня има свой начин на редене на баницата. Някои я правят на вита, други я редат в правоъгълна тава, както аз, други я редат в кръгла, няма значение. Въпросът е накрая да бъде вкусна и топла. Нарязваме предварително баницата, отгоре заливаме със смес от яйца и газирана вода. Целта е хубаво сместа да попадне и вътре в нарязаните парченца. Печем в предварително загрята фурна, докато бухне хубаво и подчервенее от всички страни. И ето това е готовият резултат.